Батман е седнала една красива Белослава, която не знам коя е днес. Коя си, Бела? Аврора. Аврора? А коя е Аврора? Ами тя принцеса ли е? Кралица ли е? Принцеса Аврора. И с какво е известна тази принцеса? Какво прави тя? Ами тя красиво отива в замъка и танцува с принц. С принц танцува? Значи тя се е харесвала от принц вече, така ли? Да. А кога ще се омъжи за него? Той когато иска. Когато иска? А тя иска ли? Това да се случи още? Иска ли? О, тя иска обаче. Време е вече. Тя вече се омъжи. Не, още светло. Ти знаеш ли колко принцови харесват нея? А принцеса Аврора, какво ни е приготвила днес? Прометно игличе, през китната дъбрава, следе стрите меченца, изкъпа ги за здраве в планинското деренце. Щом ги зърна връбчока от близката елхичка, замбурна се в потока, както беше събичка. Ех, че ви сте водица, усмеха ми крилата, радвайте се, дечица, пролет пукна в гората. Принцеса из Чихове знае. И аз сега хубаво се завърти да те видят всички. Една хубава обиколка. Искаш ли да музика да направиш? Айде.